Русия атакува Украйна с дронове и ракети за втора поредна нощ. Въздушна тревога е обявена в голяма част от страната. Експлозии са отекнали и в Киев. Съобщава се за най-малко 2 жертви при ракетен удар в Кривой Рог. 7 души бяха убити в понеделник при най-голямото според Киев въздушно нападение от руското нахлуване в Украйна през 2022. Според украинските власти, увеличаването на руските атаки е целенасочена тактика, за да бъдат лишени хората от ток и отопление през зимата. Съединените американски щати осъдиха остро атаката от понеделник и обещаха помощта за Киев да продължи. Осъждаме по най-категоричен начин продължаващата война на Русия срещу Украйна и усилията да потопи украинския народ в мрак. С настъпването на есента и с наближаването на зимата, Русия никога няма да успее в Украйна. И духът на украинския народ никога няма да бъде сломен. Ние ще продължим да ръководим тази коалиция от над 50 държави в предоставянето на така необходимото военно оборудване за Украйна. Предоставяме на Украйна и енергийно оборудване, за да възстанови това, което Русия е унищожила. И така, мои гости са Васил Данов, капитан първи ранг от запаса, член на Атлантическия съвет и дипломатът и бивш заместник министър на външните работи Любомир Кючуков. Здравейте, господа, и добре дошли. Доброто. Благодаря ви, че приехте поканата ни. Две са темите, които искаме да обсъдим. Поставяме акцент на случващото се сега в Украйна. Надявам се да ни остане време и да погледнем към Близкия изток, защото това в никакъв случай не е второстепенна тема на геополитическата карта. Но първо, това, което наблюдаваме като ескалация на напрежението през последните 24 часа в Украйна, Русия с масивни атаки, ракети, дронове. Господин Данов. Масираните атаки, вече казаха мнозина наблюдатели, че са най-големите по обхват, т.е. с повече ракети, дронове и всякакви други авиационни бомбардировки от досега, т.е. 2 години и половина. Вече минаха 2 години и половина от началото на агресията, могат да се правят изводи. Нищо ново няма всъщност. Количественото увеличаване на броя на атаките и на ракетите говори само за ярост, за обещание за отмъщение. Ударите по граждански обекти са, както и преди, вече 10-та година. А преди това руската армия винаги е воювала по този начин с терор срещу гражданско население, както през 1810 година руските войски, водени от бъдещия маршал и тогавашен генерал Кутузов, разрушават напълно и отвличат население от град Свищов. Замислих се за нещо друго обаче. Тези атаки масирани, които наблюдаваме през последните часове, дали не са в отговор и на това, което наблюдавахме пък като атака от страна на Украйна в Курския район? Отмъщение, каза господин Данов. Правите ли връзка подобна, господин Кючуков? Да, подобна връзка има, разбира се. Нещо повече. Наистина това не е ново с ескалация на военните действия. Тече вече повече от 2 години военните действия непрекъснато ескалират. Това, което наблюдаваме е, че в рамките на последната година имаше като че ли 2 ясно изразени тенденции по отношение на това как Украина и Русия действат в конфликта. Русия залагаше преди всичко на овладяването на територии. Основно на довършване, завладяването на 4-те области, които тя обяви за собствена територия. На първо място това, както виждаме по хода на военните действия, е Донецката област. Докато Украйна залагаше, особено през последната година, на нанасене на поражение включително и в Крим, на територията на Русия. Атаката срещу Курска област като че ли създаде впечатление, че нещата се променят. Че Украйна също залага на територии, но тук изниква големия въпрос, на който различните анализатори сега дават много различни отговори. Дали стремежът е да се завладее, да се удържи и след това евентуално да се използва тази територия като разменна монета при евентуални преговори, или опит да се отвлекат част от руските войски, които атакуват в Донецк. И също така не на последно място, нещо, което вече всички са единодушни, че това е се цели да се постигне един много сериозен психологически ефект. Че Украйна предприема това. Доколко, как ще се разви... Създаде ли се такъв резултат? Психологически ефект да се получи. Не е ясно какъв ще бъде резултат. Защото всички са единодушни, че това е много сериозен риск. Преди всичко, доколко Украйна
ще успее да удържи. Защото целта очевидно на Украйна не е да владее и занапред тези територии, а да ги използва сега в хода на военните действия. Дали ще успее да ги удържи, защото има различни мнения. Едни казват, че това би било много сериозен, променящ хода на войната успех. Други казват, че това крие риск от много сериозно поражение за Украйна, ако този опит бъде неуспешен. Тепърва ще видим как ще се развият нещата. Господин Данов, продължете и споделете дали вие смятате наистина, че е създаден този психологически ефект. Вие така заговорихте, че това е вид отмъщение. Мисля, че господин Кюрчиков е прав във всичко, което каза до сега. Риска си съществува. И дайте да добавим тук тази стратегия, която други анализатори споделят на Русия, да остават без ток Украйна заради и отопление през зимата. Всъщност за това сме говорили много пъти. Тази стратегия сякаш не звучи да е нещо ново, но не, сега ново, се да подхожда в същото посока. Какво мога да кажем? Това си остава терора срещу населението градското, аз вече го казах, гражданското. Тази заплаха използвана и от Русия, и от други държави, още от времето на татарите. Това е тактиката на Чингис хан за изгорена земя, да бъде унищожено всичко, което може да помогне на населението да оцелее, да бъдат използвани мъчения и изтреблени и ужаси и срещу пленени войници, които да потиснат психиката и на войските, на бойното поле и на населението и пред страха от тази неумолима жестокост те да са склонни на мирни преговори и да се предадат. Това не е ново. Прав е господин Кючуков, че тази операция носи сериозни рискове за украинската страна. Ако тези пет бригади бъдат обкръжени или унищожени, фактически ще се умножи със знак минус всичко направено до сега. Риска за сега се оправдава, защото първо беше осъществено едно скрито нарастване на групировката, която нахлува в Курска област. Тя изненада руското командване за това, че то скрито украинците са свалили най-боеспособните си батальони от бойното поле, от други бригади, които остават в отбраната, и са събрали тези пет бригади. Това са около 25 до 30 хиляди души, които се оказаха част от най-боеспособните войски. Срещу тях набързо, така без планово, руското командване хвърли необучени новобранци, срочно служащи войници, част от които 2000-2500 се предадоха още в първия бой. С техника, с всичко. Това повдигна самочувствието на настъпващите войски и показа още както миналата година при Гожин, че Русия, руското военно командване не е готово да воюва на собствена територия, не е готово да отбранява собствената си страна, защото всичко читаво, способни войски и добри командири са в Украйна в момента. И наистина целта, една от целите на тази настъпателна операция на украинското командване е да отвлече част от войските, главно в източна Украйна, които за сега имат предимство, преимущество и по-малко с няколко километра на ден, но неотклонно вече настъпват няколко месеца в Донбас. Накратко ще ви помоля, понеже господин Кючуков заговори за резултата, че е неясен какъв ще бъде. Психологическият ефект е случен, то е факт. Да. Въпросът е резултата какъв ще бъде, защото всъщност Украйна изглежда сякаш доста зависима и от въоръжаването от Запада, от така подкрепата, която получава. Разбира се, разбира се. Сега одобрението, което за сега получава тази операция от ръководствата, военните ръководства на нашите съюзници от НАТО, е безспорно. Разбира се, има предупреждение, че може би е авантюра, може би е сериозен риск, който ако се оправдае, ще донесе положителни последици, но аз вече казах, ако тези войски бъдат разгромени, обкръжени или пленени, т.е. този провал ще бъде оглушителен. Предполагам, че когато усетят мощен натиск, тези групировки, тези пет бригади ще се изтеглят в страната си, ако успеят, ако не, ще си носят последиците. Господин Кючуков. Аз бих се опитал да хвърля от тук нататък поглед какво следва от всичко това. Чудесно, дайте това да погледнем, е... ако можем да си го позволим, защото доста динамична ситуация. Има доста ясно очертани периоди в нашата, като казвам нашата, имам предвид на НАТО и преди всичко на Украйна позиция. Само една скоба. Тук изборите в Съединените американски щати могат ли да дадат някакво влияние, което да промени това, което казвате като позиции и посока на политика? Да, ще кажа няколко думи за това. Но при това бих въжал, след преговорите, които бяха през март 22-а година в Турция, които в крайна сметка постигнатото споразумение не беше одобрено, имахме период, когато нашата позиция украинската беше война до победа.
от април 22 година някъде до към октомври-ноември 23 година, когато в основни линии приключи контрнастъплението украинското. След това нашата позиция вече се свеждаше до това да не позволим Украйна да претърпи поражение. А през последните два месеца, и казвам два месеца, защото за мен е тук условната точка беше конференцията в Швейцария, така наречената конференция за мир, вече виждаме, че основната тема е да принудим Русия да седне на масата на преговори. Това беше политическата позиция, лансирана от президента Зеленски. Тя в момента е и тази, която е водеща. Защо? И тук стигаме отново пряко до вашия втори въпрос за позицията на Съединените щати. През всичките тези години вече се наблюдава позиция и на страните в НАТО и на обществата преди всичко в европейските и американските страни, защото на преден план почва да излиза въпроса за цената на войната. При това звучи не особено добре, но за цената не като човешки жертви, а за цената като пари. Финансиране. Точно. Не случайно Съединените щати 6 месеца се бавеше в Конгреса приемането на американската помощ за Украина. Това не е въпрос на няколко конгресмени. Това е въпрос на по-дълбоки процеси в американското общество, които се наблюдават и в европейските общества, най-вече през призмата на тази дясна вълна. Това не е антивоенна, не са и проруски позиции, но това са позиции по-скоро националистически, които поставят въпроса защо толкова сериозен национален ресурс не се използва за национални цели, а се използва за продължаване на войната. Това са реални процеси, които съществуват, които засягат обществото заради падането на стандарта на живот. И за това в момента се върви едновременно, според мен, и по двете писти. И по военната, която продължава иск с ескалиране, както стана дума, и по възможността за започване на евентуални преговори. Преговори за примирие, не за мир. Това са различни неща, много различни неща. И тук трябва да се има предвид също така, че когато говорим за тези преговори, американската външна политика или и изборите за американски президент, тук всички имат предвид избирането евентуално на Тръмп за нов мандат, те ще се отразят на американската политика, но целите на американската политика си остават едни и същи, независимо кой е президент. Тя е по-дълбока, отколкото смяната на президента. Става дума за това, че американската целта е Съединените щати да бъдат глобален лидер. Сменя се инструментариума. Дали това да бъде с повече експанзионистски акции, дали това да бъде с повече съсредоточаване на вътрешната политика и вътрешния растеж. Господин Данов? Мисля, че този анализ е обективен, реалистичен. Няма как да не признаем, че всички общества, но най-вече украинското, са изтощени от жертвите. Докато Русия има по-голям брой население и към всеки убит или пленен войник се отнасят с традиционно пренебрежение, т.е. думите на още на княз Меншиков, че в Русия мужици винаги имало, женорята ще народят нови, тези думи са повтарени после от Жуков и от съветските пълководци, т.е. за руското командване и руското политическо ръководство цената на човешки живот е нулева. Украинците, напротив, дават най-скъпите си жертви, защото от първия ден на войната отидоха боеспособни, смели хора, които отидоха като доброволци. Сега тези хора вече са загинали или са уморени. Уморени са и войските на първа бойна линия, не всички са претърпяли ротация, някой воюват вече трета година, има и ранени, осъкатени хора с по един крак, които се връщат на първа бойна линия. Този ентусиазъм обаче вече спада след 2 години и половина. Обществото е уморено. Хората искат някакви промени. Допускате победата ли няма да дойде. За примирие? За сега анкетите, официалните изявления и на командирите на двете страни, но най-вече на населението, говорят за още воля за борба, за война. Някъде между 77 и 87% от населението при анкетите се изказва за война до победа. Но, казвам пак, държавата, обществата са изтощени и наистина ще разговарят, ще направят всичко възможно, без да унизително да молят за мир,
да ускорят преговорите за примири и за някакво политическо, дипломатическо решаване на въпроса, защото края на войната за сега и особено след нахлуването на украински войски в Курска област беше отдалечен и сега не се вижда. Благодаря ви за участието, господин Данов. Господин Кючуков, моля ви на финала, във вашите финални думи да поместите това уточнение, което на мен ми се струва доста важно. Преговори за примирие, не за мир. Това е за мен е доста очевидно. Става дума да спре войната, да се прехвърли конфликта от военното в политическото русло. Това е възможно и това ще се поства вече. Назрява до известна степен като нагласи. Друг е въпросът, че се опитва да се стигне до преговори от позиция на силата. Между другото, това се отнася и за двете страни. Да спрат военните действия, да го обясним още по-просто. Да спрат военните действия и да се премири към един дипломатически диалог. Това няма да бъде мир. Няма да бъде мир най-малкото, защото териториалните въпроси ще остават за дълго нерешени. Русия вече обяви 4-те области плюс Крим за своя територия. Украина естествено смята всичко това за своите. Това е вариант, защото такъв вариант имаме в света не едно. Дори Русия, бившия Съветски съюз и Русия нямат мирен договор с Япония вече след Втората световна война 70 години, 80, извинявам се, което не пречи тези две държави да имат нормални отношения и да не са във война. Тоест, тук става дума да спрат жертви, да спрат разрушенията и да се търси политическо решение на въпроса. На практика това ще означава замразяване на конфликта за доста дълъг период от време, но няма да мрат хора. Много ви благодаря, господа, за този разговор. Не остана време наистина да погледнем и към Близкия изток, защото там също се наблюдава нова ескалация. Затова пък ще ви очаквам отново в нашето студио в продължение на този разговор и за случващото се в Украина. Подозирам, че ще имаме още новини за напред. А защо не е да се стигнем до тези дипломатически разговори и поставянето на конфликта в някаква рамка, неговото замразяване в името на това да не загиват повече хора. Но и развой на събитията в Близкия изток, развой на събития с влияние навсякъде изцяло на геополитическата карта. Благодаря ви още веднъж. Реклама сега, уважаеми зрители, и ще се приземим у нас. Но преди да стъпим на политическия терен, ще стъпим на финансовия терен. Какво се случва с финансовата стабилност на фона на политическата нестабилност? Очаквам Левон Хампарцумян и Михаил Кръстев тук в студиото.